Господине, как се казвате ви? Казвам се Георги Ангелов и Гергенов от село Разделци, община Антоново, област Търговище. Какви проблеми имахте преди време? Имах проблеми, беше ми останало дефект на черния дроб от прекарана жълтеница. Да. А бъбреците имах камъни. Тук го открихме това. Тук го открихме. И след проведеното лечение, да, изфърлих камъните от жлъчката от черния дроб. Втори път повторих, пак имаше, третия път не остана нищо, не можах да изкарам нищо. Добре, не е имало камъни вече? Няма камъни. Да. И бъбреците на третия път разтопих камъните, имах един голям камък към 8 мм и го изсвалих, стопиха се от самото. Имахте високо кръвно? Високо кръвно, имах, кръвното ми падна моментално. Заспа на 90-100 до 160, повече не го дигам. А преди беше 180 на 120, 200 на 120 и така го дигах високо, да, постоянно. Колко време така поддържаш кръвното стабилно? Еми, кръвното стабилно го поддържам от тази година, някъде около април месец. Значи, откато изкарах камъка? Да, както пих билките, изкарах камъните, кръвно няма. Кръвното се оправи. Да. Добре, много ви благодаря.